Първия част история на приятел. Така. Имам една приятелка, където се казва Никол. И тя е от предучителна група. И аз съм от предучителна група. Демек предучилищна. И аз съм в същото училище, където бях в предучилищна и тя е. Много добре се познаваме, че тя е родена 17 юли, аз съм родена 20 юли, а тя е родена... тя е... Рождения ден е 17 юли, а моя е 20 юли. А тя е родена сигурно 2017 и аз съм 2017, не знам. Един път и получих номер, защото тя имаше на майка ми номера. И после, след няколко дена си говорихме и много дена минаха и получих нов телефон. Ето я. Той нещо. Той. И така си говорихме, пишехме си, звъняхме си. Един път аз си намерих канал и тя ми намери канала. Буквално видях и видеята. Тя ми погледна канала и малко от тях са копирани. Копирани са. Аз направих видео как се прави стойка на ръце и тя направи как се прави хакстак. Хакстак, тя каза хакстак. И на английски е handstand. Тя каза хакстак. Ма тя направи стойка на глава. Ма копира говорещото нещо. Тя ако ми копира такова видео за история, ще я прибия в училище. Чао! Втора част ще е следващото видео.